Човешкият папиломен вирус е ДНК вирус, който има специфичен афинитет към лигавицата и кожата. Той атакува над 90% от хората, водещи активен полов живот, и е големият виновник за ракът на маточната шийка при жените и ракът на правото черво при мъжете. Според последни данни, към момента са познати над 200 различни типа на човешкия папиломен вирус, като 86 серотипа се предават по полов път, а канцерогените са повече от 50. За да разберем какво събужда дремещият с години в организма ни вирус, как се диагностицира, как се лекува и да какво води ненавременната намеса на лекар, днес екипът ни е в медицински комплекс Доверие, където доктор Янчо Делчев, началник на отделението по гинекология, ще отговори на тези въпроси. Здравейте, доктор Делчев. За много години първо. За много години. Здраве си пожелаваме преди всичко. Днес сме при вас по една тема, която избягваме доста често, а всъщност е изключително важна за обсъждане. И това е човешкият папиломен вирус. Да започнем с това, какво представлява човешкият папиломен вирус? Човешкият папиломен вирус е ДНК вирус, който е открит от доста време, се знае, че съществува, доста широко разпространен и последните години има доста изследвания и доста открития във връзка с това какво причинява този папиломен вирус. Има много вече публикации, има много разработки относно въздействието върху човешкия организъм, какви болести причинява в областта на гениталиите, по кожата, ларинкса и ред други места. Все повече нови неща излизат. На базата на тези изследвания беше открито, че той е една от причините да предизвика рак на шийката на матката. За това нещо на професор Цурхаузен присъдиха Нобелова награда за откритието, защото революционното в това откритие е, че лекувайки по методите на лечение на инфекция, може да се предотврати появата на рак на маточната шийка. И на базата пък на тези всички разкрития беше направена ваксина, която успешно се прилага вече много години по света, включително и в България, включително сега влезна още по-разширен вариант на 9-валентна ваксина за папиломен вирус. Познати са на 200 вида папилом вирус. Да, подани... да, точно така. Повече от 200 типа. Има ниско рискови, високо рискови. И най-вероятно ще продължават в тази посока да се развиват още неща, и да се открият още неща. Има много бели петна още в областта на папиломния вирус. Някои от тях протичат безсимптомно, но кажете ни, кои са симптомите, които трябва да насочат специално жената към лекар? Типични симптоми няма. Общо взето, тя обикновено отива на преглед, когато се притесни и забележи някакви брадавици по външните полови органи. Когато отиде на преглед и се вземе цитона маска и примерно в цитона маската цитолога опиши койлоцити, това са заразени с вирус клетки. Обикновено така става ясно, или ако отиде и си направи тест за папиломен вирус, обикновено така става ясно дали има тази жена папиломен вирус. Хубавото е, че в България вече е доста разработено всичко като изследване и като методология и може много така ясно да се каже има папиломен вирус и той е такъв тип, т.е. може да се направи и типизация, да се каже този тип е ниско рисков или високо рисков, което пък определя до каква степен риска от поява на предраково състояние при тази пациентка. Хубаво ли е да правим такива изследвания периодично или трябва да изчакаме поне някакъв симптом? Това беше разисквано на един конгрес на Европейската асоциация по онкогинекология и самия професор Цурхаузен каза, ние разработваме и искаме да направим методология, в която да кажем през колко време да прави жената само цитона маска, през колко време да прави цитона маска и тест за папиломен вирус,
И това да се мъчим да го уеднаквим за целия свят, за да можем да имаме някаква представа от така реалната опасност за предраково състояние при съответната пациентка. Чисто теоретично, ако една жена има нормални цитонамаски и си направи веднъж тест за папилом вирус и той е отрицателен, при липса на смяна на партньор полов би трябвало да, няма, да не се очаква да има някаква прогресия и да има някакъв лоша посока на нещата. Затова тя си влиза в ритъм за профилактични цитонамаски. Ако при прегледа се установят някакви промени по шийката, ако се тества, вижда се, че има някакъв колпоскопски атипизъм, там се работи по диагностиката и терапевтичното поведение, което е уеднаквено за света. А ако, примерно, има някаква промяна, цитонамаската е добра, но тестът ѝ е положителен и излиза някакъв папиломен вирус, съответно се вече съответния специалист ще предприеме съответното лечение. Доктор Делчев, кажете ни, до каква степен е свързан ракът на маточната шийка с човешкият папиломен вирус? Съвременните схващания са, че папиломният вирус е един от главните фактори за появата на рака на маточната шийка. Годишно в света около 500 000 жени се разболяват от рак на маточната шийка и се счита, че около 40% от тези пациентки имат носителство на папиломен вирус. Останалите 60% може би са имали досег с папиломен вирус, който е отключил промяна в ДНК на клетката, отключил е предраков процес и след това организма го е изчистил или макроорганизма се е самоочистил от него. Но и така да е, и 40% да е, не е малък никак този процент. Освен това, имаше публикации, които казваха, че папиломен вирус откриват дори в далечните метастази от рак на маточната шийка. А всички видове на папиломния вирус ли причиняват рак? Не всички. Казват, че ниско рисковите в около 10% могат да доведат до предраково изменение, а високо рисковите до 90%. Като някои от тях имат доста по-агресивно поведение, примерно 16-ти, 18-ти, тип 45-ти. При тях по-често се забелязва бърза прогресия към предраково изменение. Което означава, че дори да се заразим с HPV, това да означава задължително... Не, не може да се сложи в никакъв случай. Там има доста петна, които трябва те първа да се пише по тях. Явно проблема е вирусологичен и имунологичен, защото считат се, че огромен процент в Съединените американски щати са се опитвали да правят проучвания и казват, че 70-75% от населението е имало досег, имало е контакт с такъв папиломен вирус. Това не значи, че тези хора ще се разболеят. Това значи, че има контакт, но различните организми ще реагират различно, в зависимост от това каква е имунната им система. Тоест, от една страна има значение колко вирулентен е самия вирус, самия щам, от друга страна зависи какво е имунното състояние на макроорганизма и от трета страна е при какви условия става контакта на този макроорганизъм с този вирус, при какви условия се случва всичко това. Има ли друго предразположение, друга болест, която се е съпътстваща, примерно туберкулоза, спин или нещо друго, което рязко ще влошат състоянието и много бързо могат да доведат до тези неща. Има значение другите съпътстващи заболявания, възпалителни от хламиди, от микоплазми, от уреоплазми, които обикновено са също половопредавани инфекции и те също влошават състоянието и много бързо могат да доведат до по-тежки последици, по-бързо отключване на предраков процес, което е свързано с промяна на ДНК-то на клетките, разбира се. Факт е, че има жени с отстранена матка или пък жени, които се заразяват с папиломен вирус,
отстряването на матката решава ли проблема? Папиломният вирус може да дава промени и по лигавицата на влагалището и по лигавицата на вулвата. Тоест, тези промени могат да бъдат доброкачествени от най-обикновените брадавици през кондиломи и да дават, разбира се, и предрако или раково изменение на съответните тъкани. Тоест, това, че матката е махната с шийката, ще реши проблема, че няма да има примерно карцином на маточната шийка, защото няма да има такава. Но тази жена, въпреки тази операция, би трябвало да си ходи на прегледи и да си така се следят нещата и от онкологична гледна точка. Докторе, кажете ни малко повече за ваксините. Фактът, че обществото е доста разединено на тема ваксини като цяло. Вижте, аз винаги казвам, че България е малко специфична държава. Ние имаме така странна народопсихология. Примерно, имам поглед, Западна Европа не е точно такова отношението към ваксините. Освен това, много бързо, след като бе открита първата още ваксина и почна прилагането, бяха сложени милиони ваксини и бяха описани около 4-6 случая на някакви инциденти относно тези ваксини, което като процентно съотношение е много минимално. Имах удоволствие да бъда на среща с един от представителите на първата ваксина, която е правена, и там всъщност е взет част от стената на вируса, тази частица от вируса, която дава имунното дразнене и дава имунния отговор на макроорганизма. Направен е изкуствен модел на тази частица и по такъв начин е създадена ваксината. Т.е. там в тази ваксина няма живи вируси и няма опасност човек да се зарази директно от слагайки. Това не са старите ваксини, които им се въздейства с топлина, с радиация, с химикал и се правеше да не са вирулентни и така организма създаваше имунитет. Това са качествено нови ваксини като цяло. Тези ваксини целят да създадат някакъв имунен отговор, който имунен отговор е към определени щамове. Те не могат да бъдат към всичките онези 200 или 300, колкото са открити, типа на папиломен вирус, но тези вируси, но тази ваксина може да създаде някакъв имунитет в организма, като тогава, когато бяха правени първите опити с доброволците и бяха минали около 5-6 години, този имунитет стоеше още напрегнат. Тоест нямаше нужда от реваксинация. И което беше също добър плюс, както вие знаете, и ваксините за туберкулоза и много други създават един напрегнат имунитет и много рядко, много малко хора от тези ваксинирани за туберкулоза искат допълнително да се реимунизират след години. В този вариант имайте предвид, че тук България е сравнително добре от към гледна точка на цитологични лаборатории и на обхващане на населението. Друг е въпрос е дали точно го правиме както трябва винаги, по чисто административни разни причини понякога, но има държави, в които диагностиката е само с просто око. Нали? Представете си една Африка, как са там нещата и колко много би помогнала една такава ваксина да създаде имунитет в това население. Кажете за зрителите и за нашите зрителки, които се притесняват от ваксината, има ли странични ефекти, кога се изразявате, много ли са случаите на странични ефекти от тези ваксини? Аз лично преди години, сега вече не, но преди години съм слагал, може би, едни от първите ваксини, които въведаха и освен едно леко зачервяване на кожата, нищо друго не съм забелязал като страничен ефект. Тези, които са описани като тип алергична реакция, могат да бъдат и към част от ингредиентите на самата ампула, нали? Защото там има и други съставки, които са стабилизатори и имат значение за направата на самата ваксина. На практика алергична реакция може да се получи към всяко нещо и твърде вероятно да е оттам тази реакция, която те са описвали. Аз лично нямам опит, нямам наблюдение на някакви компликации от прилагането на ваксината.
За финал, кажете ни, лечим ли ракът на маточната шийка? Тъй като той е тясно увързан с помния вирус. Маточната шийка, рака на маточната шийка е лечим. Там много голямо значение има в какъв стадий се хващат нещата. При нас, за съжаление, ние изпускаме началните стадии и много често жените, които се откриват, са в по-напреднал стадий. Защо пак е лечимо? Ами, ред причини има за това нещо. И от страна на пациенти, има пациентки, които не идват на гинекологичен преглед след последното раждане, те не са ходили. Примерно имаме пациентки, които идват и казват, аз от 25 години не съм била на гинеколог. Това е едното. От страна на пациента. От страна на лекаря може понякога да не може да се вземе чисто технически. Добре да не се остържи достатъчно материал от самата шийка. Това е субективното, което е. Това нещо като материал взет от шийката се намазва на стъкло. То се транспортира, носи се до лаборатория. Може да има там по време на транспорта някакво, чисто теоретично говоря. Гледа се от цитолог, от патолог, може понякога да се пропусне, да има и субективен фактор в това. Тоест на всяко едно звено, на всяко едно място може да има някакъв пробив. Но иначе, ако се правят редовни гинекологични прегледи, този процент на пропуск става много малък. И затова нашия апел винаги е бил да се ходят редовно на профилактични прегледи, да се взимат цитонамазки, значи един профилактичен преглед изисква клиничен преглед с спекулум, изисква цитонамазки, изисква ехограф. Това е истинският профилактичен преглед. Ако той е направен, процента на пропуски ще намалява много. И процента на откриваемост на предраковите състояния ще нарасне също много. Ние продължаваме да имаме добре изградена структура от гледна точка на цитологични лаборатории и общо взето, според мен, трябва малко по-добра административна организация, за да постигаме по-добри резултати. Благодаря ви за отделеното време. Благодаря и аз. Силно се надявам да сме полезни на нашите зрителки. Да, успешна година и до нови срещи. До нови срещи.